Здравейте, приятели! Аз съм Нели и добре дошли в моя кулинарен канал. Днес ще си приготвим една вкусотия, банички с готови кори, но този път ще бъдат с ябълка в сладък вариант. Да започваме! Както виждате пред мен, имам настъргана ябълка. Току-що я настъргах. Ще ви покажа какви ябълки си сложих. Може да сложите каквито искате. 5-6 такива малки. Или тук премерих, ще ви кажа на грамажа и колко. Ще си сложа леко, ще си изтиска малко лимонов сок. Ще разбъркам. И ще си сложа към ябълките една кафяна лъжичка канела. Разбърквам отново. Няма да слагам захарта, за да не изпуска много вода. Ще видите, ще си сложа захар после, когато навивам корите. И така. Това ни е пакета с кори. Какви кори? Този път фамилия. Какво ще направя? Тук имам 40 мл масло и 30 олио. Ще си ги смеся. И с това ще си мажа корите. И сега, ще ги навивам. Имам такива банички с сирене, навити по този начин. Вземам си един лист. Ще го пригъна по дъгъл. Виждате, нали? След това ще си намажа леко със смес от олио и масло. И го пригъвам като плик. Както ви казах, имам вече такива банички със сирене. И сега, пак леко ще си намажа с масло. И ще си сложа от ябълките. Слагаме ето в този долния край. И сега ще си поръся с малко захар. Отгоре, тук вече може да сложите на вкус. Ако искате по-сладко или... Сега ще навием. Ето така. И нареждаме в тава с хартия. И показвам още веднъж. Вземаме си един лист, прегъвам по диагонал. След това намазвам леко с олио и масло. Пригъвам още веднъж като плик. Отново леко намазваме. И си слагам от ябълките. В долния край. Ще поръса с захар на вкус. Навиваме. Стават като порички. И така, ето ги нашите банички готови навити. И сега отгоре ще си ги намажа с останалото масло и олио. Включила съм фурната да загрява на 170 градуса. И ще печем до готовност. По желание, ако искате, може да поръсите с усам. Ако ви свърша сместа, сложете още малко олио. Намажете ги добре и слагаме да се пикат. Ще се видим след малко, когато са готови. Ето ги нашите
банички и пурички с ябълка. Вижте какви се получават. Още са много топли, за да ви кажа колко са хрупкави. Много добре изпечени. И сега отгоре ще си ги пръса с пудра захар. Получават се чудесни. Опитайте. И ми пишете в коментар дали са ви харесали. Хрупкави отвън, мекички отвътре. Просто са чудесни. Чудесни, хрупкави, много добре изпечени и много вкусни. Тук се срязах една с ябълка, с захар, с канела. Чудесни. Чудесен аромат. Хрупкави. Просто трябва да ги опитате. Желая ви добър апетит. Надявам се да ви харесат моите рецепти. Ако е така, може да се абонирате за моя канал. Благодаря ви. Бъдете живи и здрави. И до нови срещи. Чао, чао. И не забравяйте да си приготвите тези хрупкави, чудесни банички.